Здравейте, часът е 17, време е за офанзива. Аз съм Любо Огнянов. Заради предизборната кампания, днес предаването ще бъде с половин час по-кратко. Въпреки това обаче, тези темите и гостите са изключително интересни. Ето какво може да видите в следващия час и половина. Гледате офанзива. В предаването ще видите. Време за избори. Кой може да управлява икономиката по-добре? Политически сблъсък между Александър Ненков от ГЕРБ и Георги Свиленски от БСП. Походът на националистите към властта. Кои министерства са готови да поемат Обединените патриоти в бъдещото правителство? Говори лидерът на Националния фронт за спасение на България, Валери Симеонов. 32 години след избора на Михаил Горбачов за генерален секретар на ЦК на КПСС. Спомени за една отминала империя. За първи път протоколът от срещата между Горбачов и Тодор Живков от съветника на бившия първи, Костадин Чакъров. Европа на няколко скорости. Може ли България да се превърне в жертва на Брюксел? Бившият министър по европейските въпроси Гергана Паси в студиото. Анонсираната през тази седмица идея от четирите най-големи държави в Европа за развитие на Евросъюза на повече от две скорости налага спешни мерки за гарантиране, че българската икономика може да бъде конкурентоспособна. Кой ще управлява икономиката по-добре, ако дойде на власт? ГЕРБ или БСП? Сега аргументи ще сблъскат Александър Ненков от ГЕРБ и Георги Свиленски от БСП. Здравейте! Здравейте! Да ви попитам с началото, да почнем с статистиката. 46% свиване на чуждестранните инвестиции за 2016. Как може това да бъде преодоляно, ако разбира се, вашите политически сили спечелят доверието на българските граждани? Значи първо да се опитаме да го обясним защо. За второ поредно предаване БСП взема първи думата, защо без да давам регламент. И аз само уточнявам, да? Защо се случва така? Тъй като сме свидетели и премиера Борисов и управляващите от ГЕРБ до сега твърдяха, че инвестициите в България са в много големи размери, едва ли не в рекордни. Само че и вие казвате, и статистиката показва, че напротив, въпреки стабилното управление, по техните думи, въпреки благоприятната среда, външни инвестиции няма. Това ни притеснява нас и ние за това сме разработили и предлагаме плана за управление на България, който да направи така, че действително да има чужди инвестиции, действително да има вътрешни инвестиции, действително условията в България станат по-добри, за да могат и българските фирми, и българските граждани, и българското производство да си поеме въздух и да започне да... Тоест да разбирам, че ГЕРБ не са се справили добре с привличането и създаването на икономически климат в България за повишаване на чуждестранните. Това дали вас лично ще ви убедя, може би не е толкова важно. Важното е, че българските избиратели го показаха на 13 ноември с гласа си, дали ГЕРБ са се справили. Така че мисля, че там оценката е показана нееднозначно от българския избирател. Тоест президентските избори се обвързаха с доверието към ГЕРБ. Господин Ненко. Аз бих искал да влезем все пак наистина по-в конкретика на самата тема на сега. Mm-hmm. Обвързваме икономиката с изборите. Аз мисля, че не е много точно, защото от една страна, да, преките инвестиции са намалели в сравнение с предишната година, но на брутния вътрешен продукт е нараснал с няколко милиарда, над 90 милиарда. Имаме ръст на икономиката от 3,8%. Вярвам, че последните, може би, 9 месеца от предишната година най-големият ръст идва от вътрешното потребление. Но вижте, един инвеститор ти не можеш да го накараш на силата да дойде. Безспорно трябва да създадеш добра икономическа среда. Ако си спомняме преди две години какво беше ситуацията в държавата, тежка политическа криза. Това е на първо място, за да отблъснеш или да привлечеш един това ще за правителството на Пламен Орешарски. При подаването на ставката на Пламен Орешарски, изобщо следващите месеци бяха много трудни, за да можеш да накараш някой инвеститор да инвестира в една такава държава. Второто, което е, разнопосочните сигнали, които и в момента се чуват. Дали да увеличаваме данъци или не. Напротив, ние казваме така. Освен политическата стабилност, трябва да имаш ниски данъци и добра правораздавателна система. Това са трите основни, може би, лайт мотива. Ако искате да получите данък от времето на тройната коалиция. Това не... Корпоративните данъци също това са много ниски, обаче някак си има опит. Нека... Това не е единствената причина да накарате един инвеститор да дойде. Ние сме пазарна икономика, отворена. Ние трябва да ги привличаме по различен начин, не само с данъци. И аз смятам, че последните години процентно съотношение наистина е намаляло, но като реално изражение, като сума, сега ще ви излъжа, но със сигурност е доста повече, отколкото предишните години. Така че някои са параметрите, които може да привлечат един инвеститор. И аз вярвам, че най-лошото в момента кое е? Освен, че има политическа така, някаква нестабилност, че има предсрочни парламентарни избори, има разнопосочни сигнали.
от това къде се намира България, къде ще отиде към Европейския съюз, ще продължава да се интегрира, няма ли да се интегрира, дали ще увеличаваме данъци, дали няма да увеличаваме. Да, ние сме членове. А вие подозирате, че БСП ще поизмести Кормилото? Не, аз не вярвам, че те ще изместят Кормилото, ако трябва съм откровен. Аз вярвам, че играят просто на тази тънка нотка, защото може би има и немалко евроскептици и се опитва да играят на тази струна. Не вярвам, че Корнелия Нинова някога ще отиде и ще наложи вето за това, примерно, споразумението с СЕТА, което беше подписано и одобрено от самия президент. Нека да изчистим, защото се събраха няколко неща. Еми, вземайте, първо, смисъл, да. Това е дебат. Да си вземаме се. Добре, окей. Да, това е дебат. Значи, първо нека да изчистим тази теза, която се опитват колегите от ГЕРБ да я налагат не само при вас, а в различни студия, че БСП ще вдига данъците. Никъде в нашата програма няма такова нещо. Единственото нещо, което казваме, че ще дигнем данък общ доход за хората, получаващи над 10 000 лева. Само там става 20%. Нищо друго не променяме. И нека да спреме да говориме, че БСП ще си изпълни програмата, дигайки данъците. Добре, справедливо ли според вас хората, които работят повече, това ще квалифицирали повече, това ще го говорим да плащат повече? Не, справедливо е по-богатите, много по-богатите, да поемат социалната тежест на много по-бедните. Вие говорите за 10 000 лева. Говориме за ориентацията на България. БСП не поставя на карта политическата, геополитическата ориентация на България. И това трябва да стане и ясно веднъж завинаги на колегите от ГЕРБ. Аз и да не го повтаря следващите две седмици. Точно че така. Го вярвам, така че това, което е направено, това, което сме заявили, това ще отстояваме. СЕТА. Корнелия Нинова няма да наложи. Не. В момента, в който спечелим изборите на 26-ти, на 27-ми, ние ще направим така, че да наложим мораториум, да не ратифицира българския парламент споразумението СЕТА, а президента Радев сам вчера заяви, че ще сезира Конституционния съд по тази причина. И тогава, нека защо президента Радев подкрепи на Съвета на Европа президента Радев, с която не казват, ме карайте да влизам в тази не, президента е Радев момент, не е подкрепил нищо, казва, че не е подписал национални нищо, предатели. А вашият лидер даже каза, че е подписал, не само, че не е подкрепил, той каза, Радев днеска подписа. Аз му четох. Ма то накрая ще излезе, че и Радев е президент на ГЕРБ. И правителството така, от служебното на ГЕРБ. Ако искате и това да изчистим, защото го слушах премиера Борисов. Е как важно. Каза, че премиера Борисов... Много е важна темата. Да, много е важна темата. Едно да говориш нещо, друго е да с действие да го подкрепиш. Само, че той по какъв повод го каза. По повод това, че в служебния кабинет, повече от половината, не знам точно колко, са бивши министри на ГЕРБ, и бивши областни управители на ГЕРБ и бивши директори на дирекции на ГЕРБ. Те за всичките областни управители сега стърсят работа, защото са... Така, и са назначени и са останени в служебния кабинет. Само, че господин Радев, тогава главнокомандващ, не е назначен от господин Борисов. Това, че е бил по неговото управление главнокомандваш, не го прави с нищо негов президент. Ама то беше шега сега. Никой няма. Никой не иска ама, да ви го вижте да ви сега, го открадне. Да, да, той си го каза шега, обаче те го приемат за опорна точка. Те го приемат за опорна точка и от тогава до днес всеки един кандидат започва да говори, че президента Радев бил техен президент. Не. Господин Свилински. Аз ще бъда много доволен вие да го припознаете, вие да го подкрепяте. Нямаме това е много никаква... Вижте, ГЕРБ е цивилизована партия, са цивилизовани хора. Още когато спечелихте изборите, ние ви честитихме. Никога сме се държали точно, и не сме успорили така това, че изборите са били приключени по този начин. Надявам се пак да го направите на 27. Просто единството, което е много важен, много е важен и тънък момент. Едно е да говориш тук да се биеш в гърдите, като примерно госпожа Нинова, как нали, ще налага вето, мораториум и така нататък. Същевременно да кажеш, че колегите, които са подкрепили в Европарламента, са национални предатели това споразумение, въпреки че 99% от хората, които ни гледат, не знаят какво е това споразумение и се използва това елементарна така нотка на едва ли национализъм, протекционизъм, който е модерен да звучи добре, но де практика той не дава никакви позитиви за напред на държавата. И от друга страна имаме един президент, който макар да кажем, че независим, избран и подкрепен от БСП, в крайна сметка той е подкрепил такова решение онзи ден. Не го е подкрепил. Не, декларация, господин Свилински. Не дейте да продължавате да вменявате неща, излиза сега, че Корнелия Нинова, която казва, че хората са предатели, които са го подкрепили. Самия той вчера се разграничи. Аз не знам какво трябва да случи. Не е вярно това нещо. Той каза, че ще сезира Конституционния съд. Той не каза дали го е подкрепил или не. Разбирам, че и това ви е казано да го говорите. Днеска слушах и вашите евродепутати. Много точно, нека точно да кажем какво каза господин Радев. Той каза, че ще сезира Конституционния съд.
никога не е отговарял на въпроса дали след срещата на съвета на Европа, на Европейския съвет и избора на Доналд Туск за втори мандат, дали той не е подкрепил това, така единомислие за позитивът от приемането на споразумението за трансгранична търговия. Каза, че никога няма да застане за цета, между другото. Разбира се, аз беше в предизборната си кампания. Не, и след това, аз не виждам защо трябва да му вменява. Но темата не е президента Радев в момента. Всъщност, да. Точно, да се върнем, но това беше един нюанс, който със сигурност се развихри в последните два дни. Сега, развитието на икономиката. От БСП обявиха така доста амбициозен план за създаване на фонд индустрия. Само, че от ГЕРБ веднага ви контрираха, че това е повишаване на държавна помощ, увеличена държавна помощ, от Европейския съюз няма да погледнат с добро око на това. Какъв е вашия план Б или ще реализирате този фонд индустрия? Аз като свърши предаването, ще подаря тази програма на господин Ненков да я прочитат. Още веднъж, аз съм сигурен, че се е чели, но да я прочитат още веднъж на спокойствие, да осмислят и да видят, че няма такова нещо. Тя е доста кратка, няма, и вяла, така че няма държавна, ще прочита кратко. Да, няма държавна помощ. Ако искате, може да сравним, аз нося и вашата, коя е по-вяла, но това може би по-късно ще стане време в предаването. Няма никаква държавна помощ. Говориме за държавно, за участие, съучастие на държавата, дялово участие. Не говориме за субсидия, не говориме за подпомагане на фирмите. Говориме за дялово участие. Плана Юнкер е абсолютно същото нещо, за което цяла Европа прокламира и работи. Това го предлагаме ние в България. Държавата дялово участва в фирми. Дялово участва в бизнес. Това е където... тънка струна, че... Така, давам пример. Америка, хора, казват, Америка, тази велика държава, която със сигурност не е социалистическа и със сигурност държавата не помага, преди няколко години президента Обама по същият начин помогна в три големи корпорации. General Motors, Ford и... Да, да, Америка, Крайслер, където бяха. Абсолютно, то абсолютно същото. Не, влиза, да, там те изкупиха акции. Какво ви притеснява? Съживиха, след това, което държавата си продава да влезе като. Да, аз не виждам какво притеснение има. Предприятията да изкупува дялове, господин Ненко. Първо, че поставя абсолютно не конкурентоспособна, не на конкурентна среда всичките фирми, които също имат проблеми. Защото ако сравняваме Америка и General Motors, нали, това са структуроопределящи компании за цялата, за целите американски щати. И за тук България говорим, няма ли такива структуроопределящи предприятия, тук, които държавата тук да има говорим интерес? Нещо съвсем различно. Сега, вижте, аз ви слушам, господин Свиленски, искам аз да кажа нещо много важно. В кои държавни предприятия много важно инвестирали? Тъй като колегите от БСП някакси... сега, примерно, господин Свиленски, с цялото ми уважение, вече над 10 години е сигурно в политиката, но същевременно се усеща едно усещане и една илюзия за някаква промяна в БСП, за това, че махнаха трима души, мога да ги изборим лично, които са оспорили по някакъв начин председателството на Корнелия Нинова. Но се говори за някаква промяна. Но същия този фонд, за който говорим, и се връща на темата, същия фонд, за който говорим, е един просто един голям балон. Ако си спомняме 2012 и 2014 година, едни такива слогани като реиндустриализация, същия фонд се беше създал по времето да, на Орешарски. Да, то го имаше, той работи много добре. Хайде да питаме господин Свиленски с този 500 милиона фонд, който беше създаден, да ми каже едно нещо, което е направено с този много фонд. Много неща бяха едно направени кажете, по цялата. Едно. Много неща едно. Бяха направени из цяла България, и другото, по цялата територия на държавата. Виждате, че не може да каже едно. И другото, сега не може. Което, бяха направени което. Зали, спортни неща и стадиони. Помните ли, имаше пак идея да се купува такива закъсали предприятия. Имаше идея да се купува Химко Враца. Имаш идея да се купува Ремотекс в Стара Загора. Предприятели, извинявам се, гробници, които от години нямат никаква поточна линия, те са просто нула. За икономиката те са нула, да изобщо не могат да стъпат на някакъв пазар. Да видим, така че General Motors да сравняваме с Химко Враца, който не е работил значи, от десетилетия. Въпросът ви беше дали това е да държавна кажат, помощ. Предприятия искат да реиндустриализират. Така, това, да. Въпросът но... беше дали този да, начин... Помощ. Сега да разширим обаче малко. В кои предприятия бихте така, препоръчали говориме, вие говориме да участва за създаване на фонд? Да, да. 500 милиона лева, който не е казано, че ще изкупи на фалирали предприятия акциите. Може, вие искате да инвестирате, имате 70 милиона, не ви стигат още 30 милиона за една инвестиция от 100 милиона. Държавата купува акции от това предприятие и правиме заедно предприятието. Държавата и инвеститора. Ще има критерии, териториално, къде се намира това предприятие, работни места, заетост, какво има нужда държавата да се произвежда. И тогава ще участва. Нещо като публично-частно партньорство. Вижте и в момента... Вие го казахте. Това е точно
публично-частно партньорство. Колега, и в момента има програма, която тече конкурентност. Хубаво, добре. Казва, с над 1 милиард нека да фирмите. Има. И това са десетки фирми. Добре, вижте, против да има 500 милиона. Не, против сме начина на разходването. Това, вижте, това е въпрос на мислене. Какви са ви подозренията в начина на разходване? Вижте, това е въпрос на мислене. Не искам да говоря така грубо. Вижте, това е начин на мислене как да управляваш държавата и ресурса, който той е генерирал, примерно през данъци, косвени, преки и така нататък. В интерес на държавата. Така, вижте, когато БСП, това е лявото мислене, те казват така, повече държава, повече централизиране на ресурса и държавата да решава кое, в коя фирма ще влезе, в моята или във вашата. Да. Дали така? Тя ще решава, държавата. А пък държавата, да ви кажа често, не се представя в годините като много добър стопанин. Не случайно, и сега тук ще се върна на друга тема за... А Корнелия Нинова каза, време е да спрем с мисълта, звучи че добре. Държавата не е вижте, добър стопанин. Вижте, звучи добре, звучи добре. И носталгично звучи. Тогава въпросът ми е следния. Хайде тогава, като говорят за такива програми, които искат да централизират, по същия начин искаха да централизират и програмата за енергийна ефективност. Това бяха първите думи още когато в края на предишното народно събрание искаха да централизират целия ресурс в държавата, тя да определя за саниране, да определя на лотове, кой да ги прави. Е, понеже вие го определихте. Смятате ли, че това е по-справедливия начин, отколкото да дадеш парите на общините? И ако хората са активни, примерно, самите живущи в тези блокове, примерът е удачен, защото той показва децентрализация на този ресурс и стимула на това да бъдеш по-активен, по-настъпателен и да успееш да си докараш такъв финансов ресурс и направиш блока. А иначе 500 милиона, 500 милиона държавата, някой чиновник ще определя всъщност в коя фирма ще влезат тези 500 милиона и в кои не. Извинявам се, има програми, всякакви, които фирмите могат да се възползват и сега. Ако колегите имат съмнение в капацитета на държавната администрация... Не имаме съмнение, защото сме виждали какво сте правили през годините. Ние трябва да закриваме държавата като държава и да оставаме обществото да се оправи кой както може. Не, държавата не трябва. За санирането не сме против, но по начина по който се извършва, по начина по който се разходват средствата, това е абсолютно... Кажете ми защо. Така, и казвам ви. Ето, защо. Не аз, колегата с който преди няколко дни бяхме на дебат с вас, от Патриотичния фронт, няма да казвам име, им го сметна много точно. С тези 2 милиарда са санирали 5000 апартамента. С същите пари можеха да построят 45 000 нови апартамента. И аз питам... След това дадох на експертите го сметна. Те го сметнаха около 42 000 апартамента. Но така или иначе, къде са 5 000, къде са 42 000 апартамента? БСП говорят. Ето, дори за това говорим, че как имаме, им че имаме първо некачествено саниране, едно облепване на... Вие виждали ли сте някъде на живо? Да, виждал съм. А знаете ли, че тази Корменко си направи блок един от първите? Ама сега вижте, вие ако ме... Знаете ли, че... Нали се крадяло? Ами тогава защо втория в листата в Хасково е ваш колега на кандидат за народен представител, също взима поръчки за това нещо. И то ли краде? Ама вижте, хайде, моля ви се, стига с тия слогани. Ние гледаме цените. Колко, за колко пари, какво сте направили? Корнелия Нинова беше за една среща цени, в строителната камера. Така? И искам да я попитате, като излезете от студиото, какво са им казали колегите учители строителни фирми. И то фирми, които се водят, нали, така по... към това. Добре, господин Ненков, аз пак ви казвам... Цените са такива, цените каквито са такива, на каквито... стойност. Точно винаги така, са били само, че за 2 милиарда 5 хиляди апартамента. Аз това смятам. И за 2 милиарда можеха да построят 45 хиляди нови апартамента. Вие ми обяснявайте, ако щете от 100 кладенци вода... И вие вярвате от 100 кладенци вода ми вадете, не може да ми саните 5 хиляди ремонтирани с 45 хиляди нови. Ма колега, както искате, то не е само саниране. Вие, първо, че грешко се казвам. Добре, казва, ама тия 45 000, нали, не са само с такова стереопор. Това са мерки по енергийна ефективност и то не става просто само за облепене на блок. Значи факт е, че показва, че на всеки един такъв блок, който е претърпял такива мерки, неговите разходи за топлоенергия и електроенергия са намаляли с 50%. Ама тия дето, и повече. Ама тия дето не са направени, кажете, кой ще им намали искам сметките? Искам да не влизаме. Не, кажете ми на този дето им, на съседния блок, който не е саниран, кой ще му намали сметките? Хайде да сравним. Вижте, аз не ходя на театър, примерно толкова много. Държавата субсидира театъра, субсидира спорта. Мога не тя субсидира изкуството, не субсидира... Точно така е. Вие не очаквайте. Винаги има солидарен модел. Аз не получавам пенсия, но с моите данъци се плащат пенсии. Така, в смисъл, не, вие ще получавате отговор. Така, че не е удачен, разбира, защото всеки си е плащал осигуровки. Програмата, да пенсия. Вижте, това е много пример за начин на мислене, за това да централизираш едни пари и да кажеш, че те ще ги разходиш по-прозрачно, отколкото една програма, наистина, която не изисква, която изисква много първо самите сдружения на собствениците трябва да са много активни. Самите общини трябва да са много активни в кампанията.
тези блокове да ги накарат и тези хора да ги убедят да кандидатстват тази програма. След това на конкурентен принцип кметовете също кандидатство за финансиране. И няма значение дали са от ГЕРБ, БСП или ДПС. Ако направите една статистика, ще видите, че от всякакъв сегмент още... Искат БСП да ми кажат, че централизирано на 500, тези 500 милиона или 1 милиард няма значение, те ще ги разходят по-прозрачно, отколкото всяка една община и всяка една тази собственост да се бори за да си го кажа. Сега си говорим обаче и за енергетиката. Енергийните проекти такива, каквито... бяхме свикнали. АЕЦ Белене, седми реактор, Бургас Александрополис, Южен поток евентуално. Това остава ли в амбициите на БСП, ако спечели властта да ги реализира? Разбира се, и проекта АЕЦ Белене и... Държавно ли е да бъде АЕЦ Белене? В смисъл, държавата ли да строи? Аз ще дам само един пример. Пък нека вашите зрители тук присъстващите да преценят. Във Франция 82% от ядрената енергетика е държавна. Мисля, че не пречи и в България да бъде нещо подобно. Да, може да не е 100% държавно участие. Ето примерно този фонд, където питате, може примерно да бъде използвано по такъв принцип. Фонд индустрия не, може не, да не, бъде... примерно ви казвам. Тоест Белене да бъде правен на такъв принцип. Държавата участва с площадката, с реакторите и да има и частен инвеститор. Но... Така иначе ние казваме, че АЕЦ Белене трябва да има. От ГЕРБ изчислиха един път на една дъска, гледах в пресцентъра, и бяха изчислили 45 милиарда. Не, те там изчисляваха, че нашата програма щяла да струва 4 милиарда лева. Не, направо 45 милиарда. Сигурно, това вероятно са проекти, след това. Да. Енергийните проекти, Там са включили Белене, включили са Южен поток, включили са, да. Нали? Но нали, това не го вземате и ви на сериозно, както и изказването на Борисов за... президента Радев, че бил негов. Те в тази сметка бяха включили и 600 милиона евентуално от концесията на летище София. Защото ние казваме, че спираме концесията. И те бяха казали, ето и 600 милиона се губят от тук. Ми ако включиме да продадеме примерно военна болница, продадеме Пирогов, защото здравеопазването има дългове, нали, болниците, дайте продадеме две болници, тогава сигурно станат не 2 милиарда, ами 5 милиарда нашата програма. Така че... И нека... кажете, че се шегувате, защото може да се те разтълкува. Да, конкретно по темата за енергийните проекти. Няма нищо лошо. Откровено казвам, няма нищо лошо, стига тези проекти да бяха икономически изгодни. Хайде да се върнем малко във времето назад. И Белене. Наистина да сложим и точни сметки. Колко средно, примерно, един такъв реактор, два реактора в Белене се изградат, са някъде около порядка на 10 милиарда евро. Горе-долу, сравнено с останалите държави в света, които се правят подобни реактори. Това са 20% от нашия брутен вътрешен продукт. 20%. Бре, ние сме си ги тези платили, между другото. Ние сме платили над 3 милиарда до този момент за един диол. Е, това е истината. Не, и миналата... Ако не, господин Свилински, знаете ли къде ще се окаже дали вие сте прави или не? Ако сега се появят гора от ръце да инвестират частни фирми, компании и да кажат, ние не искаме държавна гаранция, защото това е нашето разбиране. Ние искаме държавна гаранция. Белене според нас е икономически изгоден проект. Ще го реализираме с наши средства и ще продаваме енергията на пазар. Защо има момента, инвеститори, има желаещи? Аз не виждам да има този момент желаещи. И вие чували сте за желаещи? И ние казваме, че прави Белене. Еми, някакви китайски инвеститори. Няма значение. Така. Запитване, значи, и аз мога да питам. Значи за тях може да е икономически изгоден. Може да си довърш все пак мислите. Може, разбира се. Извинявайте. Проектите Бургас Александрополис, Южен поток, Белене, това са проекти, които изискват огромен ресурс. Най-лошото е, и аз щях да ви повярвам, че сте искрен, ако до този момент поне един от всичките тези проекти... В моята искренност, един от всичките тези неща, които ви бяха лайтмотив още по времето на Първанов, един да бяхте направили. Отговорете ми прост въпрос. Защо 2 години имаше по времето миналия 42-то народно събрание? Защото ги спряхте и трите проекта. Добре, ние Белене го спряхме. А защо вие с решението на народно събрание... И вие ли го казвате? Защото до сега... Решението... Ние сме го спряли не за нещо друго. Правилно, вие сте го спряли. Защото икономически този проект не е изгоден. Аз ви поздравявам, че го казвате. Защото някой други ваш колега казва, че не сте го спряли. Напротив, ние гласувахме решение на народно събрание и искам един въпрос. Да ми отговорите. Защо 2 години по времето, година и повече, нали, по времето на Орешарски, с мнозинство на БСП, ДПС и златния пръст на господин Сидоров, защо тогава това решение, което ние гласувахме за спиране на проекта, вие не го
отменихте. Веднага. Ма кой ви пречел? Ще ГЕРБ или Борисов? Не, ще ви отговоря. Значи просто не сте искрени в това, което говорите. И най-лошото, знаете ли кое? Изприключвам. Най-лошото кое? Всеки път, нали, вълка козне смени, но нрава никога. Всеки път, като от избори, говориме повече социални, повече не знам си какво, хвърляте малко прах на хората в очите и същевременно отзад обачате ни проекти, които всъщност са най-големия воденичен камък. Не случайно държавата плати само за последните една година и половина и за КТБ, и за американски централи, пак казвам, там нямате 100% вина. Не, нищо, слагайте ни всичко на нас, няма проблем. И Белене, това са 6 милиарда лева. И ми извинявам се, ми то може би щеш да има повече пари за пенсии, за социални плащания, ако тези пари не бяха отишли на вятъра. Така. Така, ама нали може да отговоря защо? Има, да, тъй като... последни минутки обаче да кажа тъй... само, че половин час минава бързо. Да. Тъй като ми го задава за, втор... тук, за втори път. Като сте си донесли нагледните материали, да, едно сравнение в последните минути да има. Тъй като ми го задава колегата Ненков за втори път този въпрос, защо не сме отменили решението за мораториума по времето на кабинета Орешарски? Защото, господин Ненков, много добре знаете, че за да се гласува каквото и да е решение в Българската, трябва 121 гласа. 121. Нали БСП имаше 84 народни представители. Така че, не го оправдава. Абсолютно не. Аз ви давам отговор. Аз не се оправдам. Защо не се е случило? Този въпрос го задайте към колегите дори от ДПС. Дори не повдигнахте въпрос. Този въпрос го задайте към колегите от ДПС. Надявам се да имате добри въпроса, бил контакт съм с тях. Да, така. И нагледните материали, сравнението между програмите. Къде, какъв е вашия анализ? Моя анализ, кратичко, тъй като съм взел програмата на ГЕРБ, борбата с корупцията, тъй като беше една от темите, които трябваше... Ама сте си я чели внимателно? Абсолютно, внимателно съм се чел. И вижте какво предлагат ГЕРБ в частта борба с корупция. Много интересно нещо. Част от борбата с корупцията. Да прехвърлим бюрокрацията от хората и бизнеса към администрацията. ГЕРБ това нещо го гарантира. Ето към коя камера? Тук ли ще го покажете? Тоест, няма да премахваме бюрокрацията, а ще прехвърлим... Е, това може би е някаква... Да, грешка, редакционна грешка. Според мен това е глупост. Това е глупост. Да прехвърлиш бюрокрацията от бизнес е хората на администрацията. И тази администрация... Тя... Отговор. Ето. Ще ми вземете, нали, програмата, въпреки че не си я носа. Да. Да, ама вие да си сега, я видите. За да обясня какво означава това. Един от и всъщност най-големите проблеми на чуждестранните инвестиции е администрацията. Това наистина е пропуск в годините и изостава на тази тема. И това, което искаме да кажем е следното. Когато отидете да се въведе първо в различни сфери мълчаливо съгласие, когато администрация не си е свършила работата, вие обаче да не спирате да си вършите работата. Това значи да премахнете бюрокрацията, не да я преместите. И другото, което е тежестта, вместо вие да се разкарвате на 5-6 различни институции, самият чиновник, който ви е взел документите в съответната администрация, който трябва да ви издаде крайния документ, да има ангажимента да го направи с другите институции, да се бере необходимата информация. И за да завършиме, и много благодаря на господин Свилински, че ми предостави програмата. Ето, вижте на програмата на БЕСИ как изглежда. Без номерата? Да, без номерата. Не, ето, крия номера. Искаме, ето, задължаваме зрители да видят какво има ето тук. Това са неща, които останали зад гърба ни. Да, не сме сигурно направили всичко както е трябвало да бъде. Сигурно и ние сме имали допуснали грешки. И не случайно казваме така. Нашата програма не е обещание. Ние обещания празни нямаме нужда да даваме. Ние имаме вече някаква визитка в годините зад с плюсовете и с минусите. И казваме, че ние на базата на това, което сме свършили до този момент, може да надградиме някои неща. Може да направим по-добро образование, може да направим малко по-голяма стъпка в административната реформа. Безспорно, БСП може ли да каже, че тъй като това са на колегите нещата. Това е само част. БСП каза, че можеха да бъдат правени двойно и тройно повече. Ами да, ама не сте ги направили. Управлявали сте 5 правителства. Да показвате 7-8 неща, които сте направили. Това 5 да правителства. Казвате, ще направили. 5 правителства, господин Свилински. Не едно. Не. 2, господин Ненков, колко години управлява БСП? Кажете, знаете ли? Ами има знаете ли колко години управлява в тези 27 години? Ама не се оправдайте винаги с коалиционните ви забежки. Не, без коалиционните. Да, именно с коалиционните. Ама не се оправдайте. И с тройна коалиция, и с Беров. И ГЕРБ сега управлява в коалиция. Да, колко години? Знаете ли колко ГЕРБ години? Знаете ли колко години управлява в БСП? Колко? Може би 7 или 8. Еми, значи ще направим. За 27 години. И имате една построена магистрала от София до Правец и то преди 89-та година. Така. Ето това са реалитет. А вие какво имате? А вие какво имате построени няколко магистрали? Ами вие пътувате на тези места. Да, пътуваме, които качеството е на високо ниво, нали? И държавата след 3 години няма да има пари да ги поддържа точно тези магистрали, които вие така доволно направите. Вие са като намалите винетките, цената на винетките, те няма да има, това може да сме сигурни в това. Така, последно изречение, свързано е с еврозоната. България трябва ли да влезе в еврозоната и как ще окачествите гласовете за премахването на валутния борд, но само в две изречения, за съжаление.
Вижте, 30 минути стичат... Според мен трябва много точен анализ, много точна експертиза за това какво би се случило и кога е най-добре да се влезе в тази еврозона. Тъй като чуваме гласовете от Европа, от други държави, референдум в Швеция и Дания, който категорично не искат тези, тяхните жители да влизат в еврозоната. Чехия, Унгария и Полша също са против това бързо влизане в еврозоната. Ние не сме против, но казваме, искаме експертиза, искаме анализ на това какво ще се случи и България готова ли е за това нещо, тъй като факт, че има притеснения в 5 държави вече в Европейския съюз, явно нещо не е добре. Трябва много добре експертите, специалистите да си кажат нещо и тогава да се вземе решение. България изпълнява категорично всичките три основни параметри на Маастрихтския договор, на Маастрихтския договор, именно дълг, дефицит. И това са факти, които предопределят това, че България може да кандидатства в така наречената ERM2 зона, която е всъщност чакалнята на еврозоната. Аз смятам, че България трябва да се насочи на там постепенно. Наистина трябва да се направи един анализ от хора, финансисти, специалисти, за да видим какъв ще бъде ефектът за в бъдеще при евентуалното влизане в тази, тази еврозона. Но ти все пак имаш 2 години, в които имаш възможност да се подготвиш. Такъв е механизма. И тук една много важна тема. България на 2 скорости. Няма България на 2 скорости. България е първа скорост. България в момента е държавата с най-добри параметри. Едни от най-добрите параметри в Европа. И много е лошо да се заиграме на тази тема. Няма никаква друга алтернатива, освен България да е на първа скорост. Да, повече интегритет, да, повече интегритет, и това е единствения начин България да се развива в правилната насока. Затова със сигурност всички в България биха били обединени. Както се поставиш? Както се поставиш? Абсолютно тук не трябва да има никакво... Жалко ще се заиграе по тази тема, но тук не трябва да има абсолютно никакво противопоставяне за между политическите сили. Ясно. Добре. Благодаря за този разговор. Дали идеите ви ще се реализират? Ще видим след 26 март. Пожелавам успехи на двете политически сили. Благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива. До края на предаването остава да видите. Походът на националистите към властта, кои министерства са готови да поемат обединените патриоти в бъдещото правителство, говори лидерът на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов. 32 години след избора на Михаил Горбачов за генерален секретар на ЦК на КПСС. Спомени за една отминала империя. За първи път протоколът от срещата между Горбачов и Тодор Живков от съветника на бившия първи Костадин Чакъров. Европа на няколко скорости. Може ли България да се превърне в жертва на Брюксел? Бившият министър по европейските въпроси Гергана Паси в студиото.